Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Людмила Здравкова Маринова от град Русе, на 30 години съм. Какъв проблем имаш? Ами страдах от безплодие 3 години, ходени по мъките по лекари. На много места ли ходи? Да, на 4 доктора съм се лекувала. И какви диагнози бяха ти сложени? Ами първо на мъжа ми, всъщност де-факто на него нищо му нямаше. После на мен веднъж тръбите за пушение. После всякакви други инфекции, бактерии имах и така нататък. Не се оказа, май вярно. Не, не се оказа. Добре, аз като те прегледах тука, какво ти казах? Като ме прегледах ти, изписах ти мичалове, да, за щитовидната жлеза, за безплодие, за нервите, което много ме успокои. Да. И точно за 3 месеца. Вече си бремен. Да. Страшно много ви благодаря. За 3 месеца. И аз много ти благодаря за този отзив. Може някой път да го пусна на някой, за да го убедя, да, че действително лекуваме, ние не си лъжем хората. Да ви се разсърдя, да. Много ви благодаря.